благодаря на всички, че помагате с Устинова и Сирак маратона. О, няма защо. Целият ми живот ме е водил до този момент. Вуаля! Рачешка мода! Оля-ля! Нека помогна! Ау! Ау! Всъщност, какво ще кажете да помогна далеч от раците? Мога да ни донеса хапване и можете част, докато щанда за сладолет затвори. Звучи добре. Я обещавам да се върна преди да почнете.